Уважаеми колеги, от името на парламентарната група на Има такъв народ предлагаме за председател на 50-то Народно събрание доцент доктор Силви Кирилов. Познавате много добре доцент Силви Кирилов. Бил народен представител в 45-то, 46-то, 47-то Народно събрание. В момента ръководи заседанието. Той е, може би, един от най-добрите лекари и уролози в страната. Магистър е по икономик със специално здравен менеджмент, доктор е по медицина и е бил изпълнителен директор на едни от най-големите български болници, като Университетска болница Александровска, МБАЛ Доверие, МБАЛ Луни Хоспитал. Бил е и директор на Изпълнителната агенция по трансплантациите и най-важното според нас, председател на Народното събрание трябва да има доверие и ние да имаме доверие на него като морален коректив. Едва ли има някой в тази зала, който може да каже нещо обратно за доцент Силви Кирилов, така че ви предлагаме да изберем доцент доктор Силви Кирилов за председател.